Eastside, motherfucker. Общо взето, с друго си е гето. Девети квартал, много цигарки съм продал, а за другите квартали няма дъмове педали. От дружба вече всеки втори се надува, но винаги от чеченеца си пазарува. Братле, айде малко по-споко, Бог гледа от високо. Пожелавам ти от най-лошото още по-жестоко. Ще ти го вкарам в гърлото надълбоко. Ти ходиш на уроци да пееш меверето. Кът ти звъня му пиеш ти заето. Казвам ти по-добре беги надалеко, че да не ти разпорим ни до пето. Навсякъде се напълни с тъпаци. Спокойно ще ви дам да се снимате с моите тъшаци. Пълни обитаци. Тичам като пистов мотор. Ти си играча, а аз съм твоя треньор. Имах един приятел, той пъзе, че се оказа пълен предател. Мисли се за някакъв сладур, но лее си краката, като седне на шибания бургюр. Пред мен не искаш ти да си признаеш, че зад гърба ми не спираш ти да лаеш. По-добре е да си траеш, но така като те гледам не можеш май да го осъзнаеш. Като ме видиш гашите, ти ще ги обикаеш. Казвам ти просто да си знаеш. Не дей с мен да си играеш. Ще отскоча аз до Банско, да ви взема по едно детско шампанско. Члена в устата ти си го дърва, никога няма да спра да ви гърба. Как ти взимам аз парите, няма да можеш да си повярваш на очите. Мразя ви бешибани галфони. Ако имам шанс ще ви напълня с патрони. Като се върна аз от Варна, ги строявам всички тук, все едно са в казарма. Все се намира някой да ти се мазни. Всеки втори тук започна да ме дразни. Мързи ме да работя, предпочитам на някой да му взема оборота. Само пред компа возите, не ме закачите, че в катафалка ще се возите. Някой иска ли да продавам аз за него? Да продавам. Имам още жажда да ви преебавам. Вълната е висока, а ти си поел погрешната посока. Пази се, че ще да удари тока. И вземи се спри малко с тая кока. Дрога, за Бога. Че лека по лека изчезва твоя ум. Бум-бум, разбрали бей юм. Писна ми от Хрисковци, Сашовци и тараторища. Ще ви зароба на шибаните гробища. Но в момента не съм в кондикция да се занимавам с полиция. Какво ме гледаш бе парцал? Махай погледа си, докато не съм те заклал. Педал, в устата ти съм срал и целия квартал съм го преебал.